нас. Изтиваме си джобните за един час. Тук ми е добре да ми е зле. Как съм на нулево. Вишка фактура, ще се предаваш и днеска сме лаш. Утре на банички. Фобия от делници, така е озаглавено новото парче на рапъра Секта и влогъра Кристиян Чарли Танев. Пречи ли им живота на бързи обороти и за колко време изпиват джобните, ще разберем от тях. Първо да чуем песента. Имах днес капания понеделник. Напоследък си живее като челник. Честно не познавам по-голям безделник. Ходих да спал са като ферник. Ами аз, канаме на сой прас. Започнах деня си стига сем фас. Често няма такива индивиди като нас. Изтиваме си джобните за един час. Вторника ми е от най-ужасните. Няма спирка, трябва да се стиква. Също имах най-слабото участие. Даже публиката почна ме освирква. Озарил последното поптип. Направо щяха да те ударъжи. Абе маниче и хубаво да свърши. Кристияни вземе да приличаме на мърши. Тук ми е добре да ми е зле. Кой съм на нулево. Тук ми е добре да ми е зле. Как съм на нулево. Вишка фактура, ще се предаваш и днеска сме лаш. Утре на банички. Тук ми е добре да ми е зле. Кой съм на нулево. Сега да забелязвам, че косата ми опада. Кариерата ми на Българ почва да се разпада. Напоследък клиповете ми са пълна досада. А да намериш ги време не стили остана. Ами ти. Така, аз ще се очуда страшно много, ако някой направи фобия от празници. И това е така? Да. Да. А вие фобия от делници? Да. Това е много обикновено. Супер Това е са, ясно. според мен. Как минава живота ви, това е ясно. Да. Само купони. Не, всъщност не е това съобщението на песента. А какво е съобщението? Кажи му. Чуле цялата, или? А четох текста целия. Окей, не, защото... Не спрях да го чета. Един път, втори път. Как ти се стори? Фобия от делници. Така ми се стори. Именно. Да. Фобия от делници. Гледаме се, забавляваме. Да, и стига с това забавление, бе. Как така? Стига с това забавление. Ма не- Та всички само за това. Това, което Значи си всяка вечер представям- тук седи някой и ми вика, сега ще ти кажа, че трябва да се забавлявам. Това, което ти добре, да се представяме в забавлявам. момента е начина, по който ние работим. Ние работим, представяйки начина, по който се забавляваме. Заповядай. Не е ли прекрасно? Просто трябва да има песни, които са само за развлечение и да разпуснеш, а не всяка една песен да има послание зад нея и мога. някаква кауза. Не мога да никой направим иска да има песен как само работим през послание, цялото обаче... време. Ами песен за разпускане тогава. Какво е Всички лошо? песни са за разпускане. Не, има песни, които Кой е? точно Я като кажи, коя не е за разпускане. Окей. Емги беда, тежка звукова промишленост. Там говори за проблемите на държавата, както на повечето underground беги песни в бега рапа. Да. И точно тях се знат доста хора и мисля, че такъв си рап, нали, не е истинска музика, защото според тях трябва да имаш кауза и да говориш за проблемите на държавата и да напрягаш още повече хората. Да. И ние правихме просто Защото ги песни за напрягаш. разпускане. Ги Защото им напрягаш. говориш какви са ти проблемите. Да, дали са да. ангажираща и неангажираща музика. Това е неангажираща музика, понеже се пускаш, за да си купонясваш на нея и концепцията е купонясване. Както той даде пример с тежко звукова промишленост, това е ангажираща музика, защото трябва да помислиш малко на текста, да те задълбочи по Добре, някакъв ама аз начин. мисля, че тази ангажиращата е сигурно 0,01% от всичко, което излиза, а всичко останало до 100% е неангажираща музика. Да. Мацки, Горе-долу. избански, бански, тански. Нямаше мацки с бански. Добре, окей, няма значение. Нямахме бюджет. Да, иначе щеше да има, нали? Да, разбира се. Иначе щеше да има. Добре, значи посланието, това, което съобщава, както казваш ти, песента е разпускайте. Не, всъщност беше самата идея на това. Беше за както всеки младеж в Кой България на почти ръката прави. ти прощавай? Джак Николсън. Аха, добре. Както И? почти всеки младеж в България прави, през делничните дни събира пари, за да може събота и неделя да се забрави, че всъщност няма много пари, да се представи, че е богат, да се разцепи в клуба и след това напълно всичко започва от начало. Добре, не може ли да работи, примерно, и да изкарва много пари? Там си продавам комикси в клипа, работи. Както аз продавам собствените си албуми, иронизирали сме това, че продаваме автографи наляво надясно и абсолютно всеки начин, по който всъщност може да си набавим парите за делниците. Както и звучението на песента е направено така, че звучи комерциално и същевременно усмивайки комерциалното звучение, защото нито един от нас не е привърженик на комерциалното звучение. Аха, вие сте И е направено- underground, антикомерциално, хип-хоп, шат-шат, фат и така нататък. Точно така, както го каза. Да. Много точно. Аз точно го определих, нали? Именно. Добре, момчета, благодаря ви много за това гостуване. Това беше часът. Останете с програмата на Нова телевизия. От мен лека нощ.